Стотици хиляди блокираха Барселона с искане Каталуния да не се отделя. Започват новините на Нова в неделя. Каталуния е разделена. Има ли изход от кризата? Искам обединение. Напрежение между ГЕРБ и БСП. Управляващите обвиниха левицата в лъжа. Алтернатива ли е БСП на ГЕРБ? Да. Лоша алтернатива обаче. Извънредно положение в Берлин заради бурен вятър. Лошото време в Чехия взе жертви. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Каталуния е разделена на две. След чумните тържества при обявяването на независимост, днес стотици хиляди изпълниха улиците на Барселона с искане Испания да остане единна. Имаше ли напрежение и вижда ли се изход от тази политическа криза? Владислава Тричкова е в Барселона. Добър вечер, Влади. Добър вечер. Първо към това колко хора днес излязоха по улиците, за да кажат не на независимостта. Този въпрос всъщност се оказа доста спорен. Според испанските медии става дума за над 1 милион души. В същото време каталунските твърдят, че хората, които защитават идеята за обединена Испания, които днес излязоха тук, където сме и ние в момента, са едва около 300 хиляди. Протестът премина без сблъсъци. Напрежение все пак се усети в един момент, когато част от протестиращите се опитаха да премахнат загражденията около регионалното правителство. Полицията обаче успя да овладее ситуацията, а междувременно политици и от Мадрид, и от Барселона призовават за толерантност. Те са тези, които искат обединение, а не разцепление. Аз съм от 70-та година тук и искам обединение. Наричат ги тихото мнозинство, защото рядко заявяват позицията си шумно. Всички, които гласуваха с да, излязоха на улицата. А тези, които сме против, се прибрахме по домовете си. Разбираш ли? На протеста се чуха призиви за арестуване на лидера на регионалното правителство Карлес Пучдемон. Пучдемон и другите, всички в затвора. В затвора всички. Във вестниците започнаха да се тиражират варианти за държавата, в която Пучдемон би могъл да се укрие. И посочиха Белгия, една от малкото европейски страни, в които е възможно гражданин на Европейския съюз да поиска политическо убежище. Ако поиска убежище, случая ще бъде разгледан от съдия, който ще прецени. Ако бъде отсъден в негова полза, ще се превърне в бежанец по политически причини и много трудно биха го върнали в Испания. Има европейски закон, който забранява подобна екстрадиция. Белгийците все пак нарекоха този сценарий нереалистичен, а испанското правителство даде сигнали, че не се предвижда ареста на каталунския лидер. Пучдемон дори можел да се кандидатира на предсрочните избори през декември. Човек, срещу когото няма окончателна присъда, има пълни права в Испания. Изборите са след по-малко от 2 месеца. Сигурен съм, че няма проблеми Пучдемон да участва в тях, ако такова е неговото желание. А като че ли желанието на събралите се на демонстрацията вече е ясно? Това е Алберт Ривера. От 2006 до 2015 е бил депутат в каталунския парламент. Днес 37-годишният Ривера е лидер на политическа партия. Днес имаме дата. 21 декември. Смятам, че каталунците, които искаме обединение, сме повече от тези, които искат разделение. Сега е нашият момент и мисля, че сме готови за него. Седеммилионна Каталуния наистина е разделена на две. Според последното проучване, поръчано от El País, един от най-големите вестници тук, 42,5% от хората са за отделянето на Каталуния от страната, а 43,4% против. Дали има изход от тази ситуация, какво предстои, е интересно и тепърва ще разберем, защото сама по себе си ситуацията се случва за първи път тук. Иначе утре стачка, генерална стачка, ще продължи 9 дни, ограничен град транспорт, това число и метро, само в определени часове и то в много малък капацитет. Същото важи и за болниците, училищата и детските градини. Какво точно ще се случи с оператор Емил Александров? Оставаме тук и още утре сутрин в Здравей България ще ви разкажем. Специалният пратеник на Нова в Барселона, Владислава Тречкова, благодарим.
Европейската комисия дава пълната си подкрепа за испанското правителство след едностранно обявената независимост на Каталуния. Това коментира еврокомисарят Мария Габриел в студиото на Събуди се. Ясната позиция е, че референдумът е незаконен и събеседникът на Брюксел си остава Испания. И още от Габриел, предстоящото българско председателство дава шанс на страната ни да бъде в ролята на балансьор. Посещението на трима еврокомисари в рамките на броени дни показвало, че на България се гледа с доверие. Подготвени сме и вървим с добри темпове. България може да има невероятна роля. Поемаме председателството в ключов момент, в момент, в който говорим за Брекзит, говорим за бъдеща финансова рамка, говорим за бъдещето на Съюза. Това означава обединение, това означава загърбване на малките интереси в името на тази мисия, пред която сме изправени. Остават само по-малко от 2 месеца до стартиране на председателството. Сега е време вече иска за обединение, а не за разделение. Подготовката за европредседателството даде началото на нов конфликт между ГЕРБ и БСП. На вчерашния си конгрес левицата отправи критики към управляващите в различни области от политиката им. Веднага след това Бойко Борисов свика извънредно заседание на изпълнителната комисия на партията, за да отговорят на обвиненията. От ГЕРБ обвиниха БСП в клюкарство, лъжи и произвеждане на фалшиви новини. Когато не можеш да овладееш своята партия, когато нямаш подкрепата от твоята партия, не смятаме, че е сериозно да хвърляш обвинения за модерно робство към партия, която през последните 10 години е спечелила демократично изборите. Управляващите се ядосали от искания вот на недоверие на тема корупция. Защитиха се със статистика. Кой как се е борил с корупция? Ето ви данните, къде се намира БСП, когато управлява. И данните, когато ГЕРБ управлява. Абсолютно несъстоятелна теза, но обслужваща само и единствено популизма. Защо не поискат за нещо друго вот? Защото за корупцията се говори много наедро, много лесно. Много лесно се хвърля кал и се казва всички от ГЕРБ са корумпирани. Напрежение между ГЕРБ и БСП има и по темата за българското председателство. Обвинението на левицата е, че правителството е свело подготовката до техническа, а не политическа. Опита на политически централи и конгреси да се заиграват с тази тема, да я политизират, да я манипулират, да произвеждат фалшиви новини е грозен и единствената му цел е да загробят имиджа на България. Ние искаме да има силна опозиция, но в момента виждаме, че тя стана дивашка опозиция. Управляващите се заканиха на своя конгрес да кажат категорично никога на БСП за коалиция. Ние не искаме коалиция с ГЕРБ. Няма да се съгласим какъвто и натиск да ни оказват. Но кой ви предлагат? Кога ви предлагаме нещо тогава? Хубаво, че не искате, ама той ние не искаме. Алтернатива ли е БСП на ГЕРБ? Да. Лоша алтернатива обаче. За новините на Нова, Мия Димитрова. А от БСП запазиха мълчание след брифинга на ГЕРБ. Темата за напрежението между двете партии продължава и утре сутрин в Здравей България. ДПС също атакува управляващите. Пред активисти в Монтана председателят на движението Мустафа Карадая поиска промяна на формулата и визията за управление на страната. Ако властта не премахнела вредните елементи от себе си, тогава ДПС щяло да е принудено да махне цялата власт. Като вредни елементи от ДПС визират присъствието на патриотите в управлението. Възобновяват учебните полети на авиобаза граф Игнатиево. Пред Нова военния министър Красимир Каракачанов обяви, че до седмица 5 от изтребителите ще бъдат в пълна летателна годност. Получени са 10 двигателя, 4 нови и 6 ремонтирани. С новите няма проблеми, но другите 6 не могат да бъдат използвани заради липсата на оригинални протоколи от заводопроизводител. До няколко дни и този проблем трябва да бъде разрешен. От утре учебните полети се възстановяват. Тези млади летци са се възползвали от законното си право в тази ситуация да не летят. Аз предпочитам да има млади, буйни и ако щете дори летци със собствено мнение, отколкото да имам заспали плъхове, които чакат ден да мине, друг да дойде, гледат часовника и като старите кучета в казармата чакат уволнение. Мощна буря удари и Централна и Северна Европа. Засегнати са Германия, Чехия и Полша. Жертвите на стихията са най-малко 5 души, загинали под паднали дървета. Има и няколко ранени. Заради вятър със скорост до 120 км в час в Берлин е обявено извънредно положение.
германските железници спряха влаковете в 8 области в северната и източната част на страната. Заради паднали върху линиите дървета, дори за утре има отменени композиции. В Чехия стотици хиляди абонати са без ток. Очаква се възстановяването на електроподаването да отнеме няколко дни. А синоптиците отправиха предупреждение за бурен вятър и у нас. Поривите ще достигат до повече от 100 км в час. Къде времето ще е най-опасно? Въпрос към Деси Банова. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Още тази нощ в цяла Северна България ще е опасно ветровито. Затам е обявен оранжев код за опасен вятър със скорост на моменти над 100 км в час. В 5 области от Западна България, в това число и в столицата, кодът е жълт и скоростта на вятъра на моменти ще бъде над 80 км в час. Утре ще се задържи опасно ветровито, като предупреждението вече е за цялата страна. В Северна и в Източна България предупреждението е от втора степен, а в останалите части от страната кодът е жълт, което означава скорост на вятъра до 80 км в час. В планините дори ще е още по-ветровито, като там се очаква ураганен вятър. Освен това ни предстои чувствително захлаждане. Отслабване на вятъра можем да очакваме към вторник, сряда, но пък ще се задържи доста студено. Още информация за опасния вятър вижте от прогнозата след края на емисията. Деси Банова за опасното време. Благодаря, Деси. От 1 ноември влиза в сила зимното поддържане на пътищата. Готови ли сме да посрещнем първия сняг? Ивомира Пехливанова с цифрите сега. Добър вечер. Въпреки, че поне за сега сняг не се очаква, държавата е в трескава подготовка за новия зимен сезон. От сряда цялата налична техника и смеските за обработване на улиците трябва вече да са в готовност. Но как изглежда това в цифри? За новия зимен сезон са отделени между 65 и 80 милиона лева. Колко точно ще бъдат похарчени, зависи от това дали зимата ще е тежка или не. В поддържането на 20 000 км републикански пътища ще участват около 3000 снегопочистващи машини. Голяма част от количествата сол и пясък вече са осигурени, отчитат от Пътната агенция. Проверки на фирмите ще се правят всеки месец, а при нарушение на договорите ще има и глоби. Вече правихме зимно почистване на проходите Петрохан и Троянския проход. Вчера правихме зимно почистване на предела на Пампорово. Колите бяха на линия. Трябва да изпревариме снега и да не ни изненадаме. В момента се проверяват оперативните планове дали наличната техника е изцяло вече по опорните пунктове. Очакваме и си пожелаваме мека зима. Над 150 домакинства са пострадали при наводненията в Бургаско. Много от хората са загубили цялата си покъщнина. Рано тази сутрин десетки доброволци отидоха да помагат в най-засегнатите села. Николай Василковски разказва. Кълта е погълнала цялата къща на Митра и съпруга й. Двамата не могат дори да съберат сила, за да огледат щетите. По-хубаво да ме сморняла водата, да бях се отървала, той нещо да не го огряна. Мамечка да ми умреш, Майванка. Това е страшна трагедия, бе. Това е ужас, бе. И ако донесат хората мебели, ще помогнат ли? Ами ще помогнат, защото сина ми няма къде да спи. След като багерите разчистиха пътя, доброволците успяха да влязат и да се опитат да върнат надеждата на семейството. Килимче, печка, грил, тостерче, жена и най-елементарните неща. Те имат нужда от абсолютно всичко. Даже дрехите им са във водата, нямат какво да облекат. Призив към всички хора да постъпят човешки и да се поставят на тяхно място. Кой с каквото може? В същото състояние са още близо 50 къщи в село Ливада. Днес почти във всяка от тях имаше доброволци, въоръжени с ръкавици и лопати. Няма как се оправят сами. Трябва помощ. По къщите е много кално, трябва да се чисти, да се изхвърлят бокуци. Има някаква техника, не знам дали е смисъл, дали е достатъчна. Фирми от региона също помогнаха с работници и тежка техника. Местните приканват хотелиерите и мебелните компании да дарят покъщнина от първа необходимост, за да имат хората поне сухо и топло място за спане. Деца, едно легло поне, като хората. Едно шкафче. Едно хладилниче трябва поне. Второ употреба ли ще е ползвано ли, какво ще е там нещо.
Междувременно продължава издирването на 67-годишната Стоянка, която също изчезна по време на големия потоп. Усилията са съсредоточени в Мандренското езеро, тъй като цялото трасе от там до тук беше претърсено. Лодките на агенцията по рибарството и група близки на изчезналата жена претърсват бреговете на езерото. 5 дни след наводненията усилията им за сега остават на празни. За новините на Нова, Николай Василковски. А как всички ние можем да помогнем? Информация за кампанията на БЧК можете да намерите на сайта ни nova.bg. Отново проблеми с здравето на олимпийския и световен шампион по вдигане на тежести Наим Сюлейманоглу. Той е в интензивно отделение на турската болница, съобщиха за Нова негови близки. Състоянието на щангиста се е влошило рязко през последните дни, но лекарите са успели да го стабилизират. Според турски медии, Сюлейманоглу е получил лек мозъчен кръвоизлив дни преди да бъде изписан от болницата. Близките на шампиона опровергаха появилата се информация, че има риск той да остане парализиран. В началото на октомври бившият спортист влезе по спешност в болница заради тежка цироза, а малко по-късно претърпя успешна трансплантация на черен дроб. Състоянието на медицинската сестра от Пирогов, която пострада след нападение на пациент, остава сериозно. Жената е с мозъчно сътресение и фрактура на лицевите кости. Тя беше нападната в петък вечерта от 18-годишен пациент, приет за лечение след употреба на наркотици. Младежът нападнал и случайна пациентка в отделението. После избягал от болницата. Днес стана ясно, че вероятно след инцидента се е самоубил. Заради насилието в болницата, МВР и ръководството на Пирогов обсъждат мерки за повишаване на сигурността. Обсъжда се раздаването на мобилни паник-бутони за персонала. Но конкретни решения ще има в следващите дни. В Германия днес получават пари, за да ползват ток. Причина за отрицателната цена на електричеството е свръхпроизводството от ветрогенераторите. Поради силните и постоянни ветрове бяха произведени рекордните 39 200 мегаватт-часа. Така компаниите, които управляват ветрогенераторите, се видяха изправени пред два варианта – да спрат мощности или да платят на клиентите, за да ползват повече електроенергия. За съжаление, на потребителите отрицателната цена ще се задържи само един ден. А през останалите стоеността на електроенергията остава една от най-високите в Европа – 60 стотинки на киловатт-час. 50 локации, 55 снимачни дни във всички сезони, 300 души екип и 3 години работа стоят зад най-новия български филм на режисьора Виктор Божинов «Възвишение». Филмът е по кината на Милен Русков. Миролюба Бенатова представя «Възвишението» на Божинов. Той е професионален манипулатор под прикритие. Двигател на магия в кадри. Бам! Диригент на хитовите български сериали от последните 10 години. Той не е лице от звездния актьорски небосклон, а гласът, който задвижва кадъра по точно определен начин. За това да върнем предишния обектив и да преснеем онзи кадър. 3, 2, 1, начало! Последните 20 години изкачва стъпалата в занаята, като тръгва от най-ниското. Може би повече от половината ми живот е бил по снимачна площадка, реално. Имаше много ентусиазъм. Когато си по-млад, ти имаш една друга енергия. Първо чакаме да разбереме дали имаме, след което чакаме да го направиме, все едно имаме всичкото време на света. Истинското ми начало в киното е опашките пред кино Одеон. Участва като втори режисьор в телевизионните продукции «Спартак», «Цезар», «Рим» и «Ханибал». Виктор Божинов, български режисьор. Между Спартак, Цезар и Левски, ти ли си общото? Пъти ми минава през Левски, защото аз 15 години бях занимавах с волейбол. След 60 ленти, в които е асистирал на различни нива, днес вече е режисьор и продуцент на филм за голям екран. От народа! За народа! Какво ме гледаш, бе? До сега беше жив, а сега си мертъв. Филма е за хората, за нас българите, защо ние не успяваме? Ако може хем революция на душата, хем нищо да не правим. Обърнахме с към много хора да помогнат за филма. И 90% от хората отказаха. Не възприемаха идеята на филма, че всъщност нещата не са разделени между българи и турци. Нещата дори не са и категорично разделени между добро и лошо. Не са ли стигнали парите при вас? Аз никакви пари не съм видял. Моята свобода е правото на избор.
в живота да ти се случват някакви неща, да имаш възможността да се откажеш от тях. Дори ако щеш, нали, начинът, в който за една нощ се отказах от волейбола, това е свобода. Опознаването на себе си. Защото е ясно, че в един момент всички се превръщаме в нищо. Филмът излиза на голям екран на 10 ноември, а целият репортаж можете да видите на сайта ни nova.bg. А сега по нова следва разказ за най-мащабния морски археологически проект.